tu que não te estás de pirofore. E tá bom? Sau că ciuci, pisco, nu te iei la asta. Nu am mai. Aaaa, fac de bine. Ты помнишь ли? Ты искал допустим ли на сцену? Ты, ну главное, наверное, я как принимал. Най-добре се сложи някаква по-лека конструкция, ама откъде ще се вземе тази по-лека конструкция, се чудя. Малко. Не, така с някой ще я гледа като ходи там. Е, ма не бе, вижда се. Вижда се от пътя някой по-висока погледни или от някакъв някакво по-високо превозно средство. Трябва да има врата. Ага. Трябва да се включа GS, иначе пешко може да търсим. Добре. И чуш как се изплю. Как се изплю. Като селянка. Как се изплю. Сега Димия, тази врата не мога да се оправи тук, понеже самата рамка е проблема и там трябва да се стабилизира, трябва да се измажи и да се бетонира евентуално. Ами, отрежи я вратата. Абе, няма да режа вратата, тя пак ще се изсули, бе. До кога ще я режа? Ти голяма разбирачка си да ставаш по строително ремонтни дейности. Сега ти записам. Съркара. Добре, бе, ето тук има сума и цимент. Горе има. Цимент, бетон. Аз след половин час тръгвам, тото и трябва да се измисля. Дали? Еми. Цимент, бетон, арматура? Ще го направим на пролет сега. Чак толкова критично не види тук да се направи в момента. Но това е. Само като се измажи и ще стане работа. Цимент, бетон, арматура. Другия вариант е да сложим... Айде детската градина. Ементо, гледай врачи подпряни. Погледни, отрежи я сам. Врачите от вашите апартаменти, баща ви, нали ги махна? Цимент, бетон, арматура? Врачите от нашите апартаменти. Да ви... го... Ето, на врата, друга врата. Ето. Той ги така сме само малко. Цимент, бетон, арматура? Ето. Примерно, чешпер, плавки или... Ето, чешпер, плавки. Ето, мъжка работа, Диме, ти да не си от миналия век, бе. Няма вече мъжка и женска работа. Има емансипация. Жените вече вършат всичко. Тихо сега. Да, тихо, нали?
Ние мъжете да сме тихо. И да командвате. Та е света. Мъжка работа. Магните вълки.